релефа и като за релеф, за самия релеф, по извинение, нищо няма да кажа, защото той съм направил за разказване, за гледане. А относно така наречената концепция или идеята на релефа, ето тези комикси, както се държат и части от, така да се каже, концептуално позиционират релефа в древността, както и заглавието на релефа. Нали, тези комикси, тая концепция тук, те, ако ви е интересно, можете да хвърлите много, но аз по-нататък мисля да ги систематизирам в няколко лектори или седмици, с които да, нали, който се интересува да дойде просто да беседваме, да обсъждаме древността на изкуството. И сега, понеже сме се събрали, трябваше да има прибъване и да ви разкажа историята на това как всъщност Атлантида не е дано. Сега само ще използвам, нали, като помощно средство тия картинки. Това ще е част от комикса за тази история. Сега тук е описал Плутон. Той всъщност не го описвал той, а той в един диалог с Крити, на който Крити казва, че дядо му е ходил в Египет и там преразказ, както той казва, че е преразказан три пъти, за да стигне до него. И сега се сходим от официалната история за легенда на Атлантида, защото тя е най-популярна, като не се казва. В една нощ Атлантида потъна под морето. И всъщност така, нали, разказвачът е много честен и дори сказанието е предадено много честен и категоричен начин, който, нали, ако дори просто човек да го прочете, ще види, че Атлантида не е потъвала, обаче трябва да е просто човек, който е ходил на море. Нали, за да отидеш до Атлантида и да се заинтересуваш за малко за Атлантида, трябва да си, не да си отишъл от морето и да си съпитил да е. Да се надела и да видиш как хоризонта скрива земята, която е далечината. Всъщност така, със сигурност имало такива палеоконтакти, казвам, може даже от палеоконтакта, но в неолита са конфектирани чрез гърнетите, които ние, нашите гърнета, индианците в Америка са запазили същия дизайн на гърнетите, същата шарка, която и до идването на европейците продължават да репродуцират. Нали, гърнетите са едно от показателства за неолитни контакти морски с американците, индианци. По-древни контакти със сигурност е имало. И това вече може да се говори за мезолит, когато американците са били в мезолит и палеолит, ние сме били неолит и сме поставили първо самия начин на работа с глина, т.е. те до тогава не са познавали глината. Както преди това сме предоставили и лъка. И сега тук една игра с глина, с мода и с плод, те са били стреляли с ататула. Това е една пръчка, която една дълга като копия стрела и една пръчка,
с черчи, която като се заметне, държиш копията и ключките навременно, заметнеш и просто ти удължава рамото и така стреляш с тази стрела. Това се нарича татуа. Не затваря атуанти още, а татуанти. Или, ако в неолита ги наричаме анталанти, защото са освоили гърнито. Десетените си това ти ни казват, че са извънземни посетители, те пак са прави, защото са извънземни, извън земята на Бойното, за което от нашата. Не може да си ги речеш, няма да ги сведения за примерно за морската навигация по звездите. Казваме ли сме и мутацията на културата? Ето тук е показано, дали едновременно легендата за звездата Сириус, която е част от морската навигация, те казват, началото беше готово. Обаче това готово може да се преведе, това е част от науката на етиологията, етиномията, ономастиката. Един много жанров подход. Готово, защото когато си ето малкият догон е земята, нали? Нашия човек обяснява върху малкият догон. Когато си на нивото на Африка, звездата Сириус ще е по-горе. А когато си на нашето ниво, на 42-я паралел, тя ще е по-долу. Но те са запазили готово. И още има такива езикови справки, които може да се направят, или за да проследиш, за да проследим дъртър. И да... Ето тук е, нали, хоризонта с покриването на Атлантида, той, понеже той е кръгъл малкият клон, и той му демонстрира как от едното ухо, земната крива с криза в горизонта не аз. И както се покладиха и хамали, изнасяме всичко, това да участвам в този проект беше много ценно за мен. Благодаря, Марица. И специално от ни благодарности на директорката на библиотеката. Ни от нея не е виждам. Не трябва, ама се така. Трябва, да, ама не ми харесва. Просто трябва да стигнем. Не ми харесва, трябва. Хайде, да стане гелата.